къде бил Калеко Алеко? Къде бе? Не е ставало дума. Ама сега стана. Добре, ме слушаш. Къде Та Калеко Алеко бил в Япония, моите се. Да. Къде е телефона? Ето го бе. Ало, Калеко! Здрасти, Калеко! Къде си? Вакаримас! Здрасти, чай! Разбрахте ли ме? Здрасти, към! Ама на японски! Разбрахме те, Калеко! И ние така поназнайваме японски. Кажи сега, къде си? Ма вие сте големи идиоти, бе! Що ми говоря на японски? Къде може да съм? В Зимбабве! В Япония съм! Идиоти! Ей, Нике! Майка ти, като ти викаш на времето да учиш, ти... В Япония съм! Префектура! Фанима за... Няма да го кажа! Штура! Майтап се, браве! Намирам се в префектура Токио, в град Токио. Много скъпо тук, бе. Значи кафе и кола по целия свят 16 евро. Тук разбираш и кафе и кола, колкото гарсониера в меден родник. Кай сте, тия? Ще ви скъсам все от ти пишки, ей! Ще питам нещо. Калеко, разкажи нещо повече за Япония. Ще разкажа. Япония е островна държава. Разположена на островите Хоншу, Хокайдо, Шикоку и още над 4000 по-малки острова. Вися, тук парламента им се казва диета. Не смятай! Депутатите им на диета! Ама не бе, изостана работа. Обаче тук направо умрях от глад, да ви кажа. И аз като депутатите умрях от глад. Значи тук всичко, що мърда, го едат. Даже аз гледам много да не мърдам. Да взема да ма издат. Само водорасли и риба набият, бе. И то сурова риба. Толкова аз се мърдат толкова... Нямат тия хора да седят, да турят малко мазнинка, различи. Така малко олюци, така да пръжнат малко с брашенци, да хубаво да сложат шизанец, да се набупкаш, да се набупкаш. Изотава работа. Иначе, каква техника имат всичко, кото... Каква техника е по света? Те... Чак! Не ме прекъсвай. Ще почна. Значи тук по трудово обучение децата в трети клас роботи сглобят. Ей, това е дете от втори клас. И с робот с изкуствен интелект. Не като нас транзисторчета векчета. Какво става, бе, Калеко? Спокойно! Земетресение! Ама слабо! 7,5 по скалата на Рихтер. Значи тук под 8 по Рихтер, само шах, ако играеш, ти прави впечатление. Иначе няма проблеми. Значи японките хитри, значи сложат килима на балкона и чакат следобедно земетресение, така да го тънко поизтупа. Ей, ще ви скъсам жълти, японко черти, неверна. Дай ма позна. А какво друго ти впечатли в Япония? Всичко, бе, идиоти! Обаче има един спорт техен. Сум. Значи страшен спорт. Двама дебели. Къде е двама дебели? Ма дебели към по 300 кила. Така, бабанеци и по прашки морец отзад. Ти представи си, значи 300 кила различни по прашки. Виж го, това муха, как ще се изпука по прашка, различни. То няма дупи, той магазин. То не е всичко, бе. Двама такива, като засилат и се блъскат. И спорта. Ама спорта не дойди. Ама тренировките, майката стана тренировките. Значи, ако този спорт го забранят, Западна Африка ще престане да гладува. А пък да ви кажа чай как пият. Значи един чай пият цяла церемония. И то церемония по цели дни. Вие представяте ли си, ако правят мусака, колко време ще сготвят тая мусака? И после, ако не стане хубав чая, до агента си прави сипук. Вчера 3 изпратих. Защото чаем беше буткав. Абе, луда работа е. Абе, къде сте върти, е? А как се отнасят японците към левент като тебе, а? Не те интересува. Много уважават. Значи, много ме уважават. Вървят си по улици и навсякъде ми се кланят. Хайде са. Тук няма като нас да ти стискат ръцете и какво правиш, мушврок, ти изпука да ни изпука да отдадеш. Няма. Тук се кланят. Значи не мога да разбера как нямат проблеми с кръста тия хора. Не знам, то цял ден, докато тиш до магазина, 78 пъти са потвори. Вървят по улиците и всички викат Калеко сан и ми се кланят. После се оказа, че било заради кола. И тук, значи, всички каратисти се раждат. После някои стават нинджи, други стават самураи. Ела тук, бе. Торанага сама, ела тук, бе. То не може да разбереш, баща и жена не изга Торанага сама. Я се направи каратека направи. Сега гърди. Яця, маваши, ма. Яця, дай шпагат. Сега шпагат. Аз се бягам тук, че ти избърша един цигански шамар, супова ще избърша. Ще завърти с поля на 360 градуса. А езика как е, Калеко? Езика. Ела пак, бе, каратека. Върни се, бе. Значи, тая ми е учителка по карат и по японски. Я кажи на японски как е Калеко не е най-хубав. Казвам не. Кой не е най-хубав? Кой не е най-хубав? Каза ти. Що ме закараш, ма?
Ето, ела тук, ей, сега ще ви покажем традиционен японски танц. Малаш, десте краку, пука. Не знаеш как те е бурала мечка. Хай! Не бе! Хай сега, тега тук, не такъв, ще изгърбеш. Хай! Ей, много хубаво тук. Поцядай ги, бабая, ги бия тук под си. Чакайте, че ми идва едно оригами. Сега отсета да ви кажа малко съм да обикаля по света и да изпълня предаването. Ще постана тук малко един месец. Значи едни гейшички съм намерил. Страшни, такива хубави, малки и нощи. И при тях ще отсета, само да не си ме сваля, ей. При 100 месец ще изкъсам усилите. Хайде. И какво сега? Калеко няма да го има цял месец. Ей, затри се той, затри се. Защо го пратих въобще? Ма знаех сега какво да... Не, Морица, само за един месец. Не, Нека малко починем. Василев, вече не знам какво може да ме... Извинявай, Какво малко да разбеме, какво? Вече не знам какво може да ме развесели на този свят. Нищо, Как Морице, нищо, бе, Рачко? Ти знаеш още колко смешни работи има на този свят.